Защо няма динозаври в Библията? Много невярващи хора задават този въпрос, но това не е аргумент в подкрепа на атеизма. Първо, дори да няма динозаври в Библията, от това не следва, че няма Бог. Библията говори за сухоземни животни, но не говори за всички сухоземни животни. Тя не е учебник по зоология. Например, Словото не говори и за слонове, но никой не го поставя под въпрос заради това. Второ, няма как да се говори конкретно за динозаври, тъй като думата динозавър е измислена чак през 1842 година от палеонтолога сър Ричард Оуен. В Библията се споменават създанията Веемот и Левиатан, които по характеристики наподобяват динозаври, но не това има значение. Трето и най-важно, целта на Библията не е да пише всичко за всичко. Целта на свещените писания е да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Христа Исуса. Идеята на Библията е човек да познае Бога, да се покае и спаси.